Здравейте, приятели, и добре дошли в новия ни влог. Това видео ще бъде официално най-любимото ми, защото току-що прегледахме кадрите. Реакцията на Крис, когато му казах, че съм бременна и че ще става баща, е просто уникална. Ще го кажа може би за милионен път, но наистина много се радвам, че снимаме видеа и че запаметих тези специални моменти. И, не знам, вълнувам се. Вълнувам се. И аз съм супер много развълнуван, скъпи приятели. Вие как сте, между другото? Развълнуван съм, защото да, прегледахме всеки един от кадрите, как ние реагираме, приятели, как Лидия даже сама реагира преди това, както е разбрала, и направо се върнахме. Колко месеца назад? 8 месеца назад? Ами 8 месеца, в момента съм в 8-я месец. Странно, да, и шантово, и особено в началото. Вие ще видите след секунда, но толкова различно. И двамата сме по-слаби. Стига. Лидия се съсъди, смисъл Лидия единствено си има яйчице, тя си е същата. Аз не съм обаче, молито не, всичко е толкова различно, друг диван. А въобще много по-различно, много яко наистина, че снимаме, както ти кажеш, защото се връщаш назад и тия неща ги забравяш, свикваш, е много яко и шато. Най-хубавото е, че тези емоционални моменти изживяват се и след време се забравят, а така като снимаме видеа и запаметяваме реакциите, е много готино, защото, както споменахме преди малко, изгледахме реакцията на Крис. Дори точно в онази сутрин, когато разбрах, че съм бременна, моята емоция просто едва му говорих, но успях да скрия от Крис. И не му казах рано сутринта, че съм бременна. Изненадал го, както си го бях наумила. Вътрешно всичко ми трепереше, това си спомням, но... Мен и сега ми трепереше, като гледахме кадрите. И като се гледам как блокирам и реагирам, и на мен и в момента блокирам и реагирам направо. Добре, хайде стига сме обяснявали. Да. Вижте първо моята реакция, колко развълнувана бях, и след това как казах на Крис, че съм бременна, и неговата реакция е просто уникална. Гледайте. Днес е 14 август 2021 година и няма да забравя този прекрасен ден. Също няма да забравя и на Козми рождения ден, защото... много съм развълнувана. Защото тази сутрин си направих тест за бременност. Оказах съм бременна в четвърта седмица. Много съм щастлива. Не знам как успях, как се държах, да не кажа на Крис. Но така или иначе трябваше да дойде да купя торта. Възползвах се от момента, че ще бъда сама. И току-що закупих на Крис любимия му парфюм, който всъщност, когато се запознахме, той ползваше постоянно този парфюм. Сега вътре в тази чантичка ще сложа тестовете за бременност. Отивам при Крис, нямам търпение да го изненадам. Ох, още не мога да повярвам, много съм щастлива. Аз между другото го приех така доста нормално, защото усещах, знаех, че нещо се случва в мен. Благодаря на Бог, че се случи буквално от първия път. Но, честно да си кажа, като се видях двете чертички, после направих още един тест, който ми изписа, че съм в четвърта седмица бременна. Като видях резултата, така малко ми подскочи сърчицето, малко се постръпнах, но съм много щастлива. Това е такъв готин момент, няма как да не го заснема. Нямам търпение да видя на Крис реакцията, нямам търпение да заснема този уникален момент. Сигурна съм, че Крис ще бъде много щастлив. Стига съм говорила, защото вече по-натрепервам. Не знам как успях да не му кажа тази сутрин на Крис. Държах се много естествено, много нормално. Така, вече съм до колата. Отиваме към Крис. Хайде! Това е любимия парфюм на Крис и моя любим, разбира се. И, не мога да повярвам. Не мога да повярвам. По пътването пише, че когато изписва бременно от 1-2 седмици, това означава четвърта седмица. По моите изчисления също така. Ух, не мога да повярвам, много съм щастлива. А това е първият тест, който направих. Втората чертичка едва се забелязва, но мисля, че и тук се вижда. Както и да е, два теста за всеки случай, но от този по-вярен няма. Така, отивам към Крис, нямам търпение да му видя реакцията. Хайде! Крис оправя нещо в другата стая. Трябваше да бъде в галерията, но се е замотал, както винаги. И така, сега ще го извикам и ще му подаря парфюма. Не мога да повярвам. Започвам да влогвам. Елате. Аз съм човек. Защо? Добре си, супер си.
Кажи здравейте на нашите приятели. Здравейте, мале, на нашите приятели. Пате, супер, се пристани. Кажи здравейте. Здравейте. На нашите приятели. На нашите приятели. Как сте? Вие как сте? Пате, да. Много те обичам. Yes. Имам нещо за теб. Какво? Любимият ти парфюм. Е, за какво правиш така? Как? Любимият ти парфюм. Поста любов. Какво видя? Какво става, мило? Мото, какво става, принце? Нот. Виж, че не си. Ох, майко! Да, и аз съм така. Чакай, какво стана? Какво става, мило? Да, и аз бях така сутринта. Даже не знам как издържах да ти кажа. Аз в момента не мога да го такувам. Въобще е асимилирано това нещо. Трипера целия. Аз сега едно не се случва просто, разбираш ли? Да, да, и аз съм така спокойна. Сега не мога да го повярвам. Сега го гледам и не мога да го повярвам. Аз не мога да процедирам очи. Сега това не е истина, нали? Еми, поне тестовите така казват. Първо направих този и виждаш ли бледата чертичка? Да. И след това си казвам, абе това нещо трябва да е много вярно. И после направих тоя от електрония, не знам какво по-вярно. Едно-две, какво? Едно-две бебинца, любов може? Не, любов. Една-две седмици означава, но в опътването прочетах, че що ми изписва една-две седмици, значи съм четвърта седмица, точно както трябва да е. О, миличкия ми, как се зарадва, обичам те! Чакай малко, бе. Много готино. Трябва да я снимам всичко, чакай, че трепера, бе, биле. Ся... Но си сладък. Много яко. Мали, кой ще правим сега? Кой ще правим? Мали, кой ще правим? Мали, ще ти има сестричка, пожелавам си момиченце. Пожелавам си момиченце, много искам момиченце и момченце да е, също ще съм много щастлива. Много, много искам момиченце. Как си, любов? Айде, днес имаш два повода. На Козмин рождения ден и нашия най-голям повод. Ама ти как така си говориш, бе, Клесе, но... Ами, искаш да ти кажа защо? Аз усещах, аз знаех, че се е случило вътрешно в мен, нещо ми говореше. Усещах, само една жена може да ме разбере, минала по този път вече. Да, бях на 98% сигурна, че е станало. Супер изумена съм и не очаквах наистина да се получи от първия път. Но да, получи се и съм много щастлива. А Крис как избухна, това беше много яко. Много се радвам, че правим влогове. Тези моменти за помитени е най-ценното нещо. Да. Какво става, миличко? Искам да знам нещо, се напиваш ли? Се напия много днес. Не мога да го такова мащи. Може да го симулираш и аз така. Обичам те. Хайде да тръгваме. Къде ще ходим? Отиваме за торта. Каква торта, милички? Обичам те, много яко. Ставаме родители. Да, на мен ми е трудно да го асимилирам, но съм много щастлива и се тая. Много яко! И аз много да обичам. Как избухна, милички, но за кива, че снимаме влогове. Много, много, много за кива, че запомних този момент. Много яко. Пауза. Обичам те много, уникална. Уникална беше реакцията на Крис. Също съм сигурна, че виждате аз как буквално си личи, всичко ми трепери, колко съм развълнувана. Аз блокирах, аз направо не знаех какво става.
Много готино. Просто сега като се... Сега като гледаме този кадър и как аз съм се чувствала и Крис как реагира, просто уникално. Ах, надявам се да сте усетили нашата емоция. Няма как да не сте усетили нашата емоция. А сега продължаваме с реакциите на наши приятели. Успяхме да заснемем много малка част от нашите приятели, но когато беше удобно, така... Да, смисъл, това не може да не абсолютно всички, ще да стане много дълги си работа. А и в началото не искахме да казваме на абсолютно всички, така че много малка част от нашите приятели сме заснели, но се радваме, че заснехме поне няколко реакции на нашите приятели, които също ще си останат много готин спомен за нас. И така, вижте реакциите на едно прекрасно младо семейство, които са първото българско семейство, с което се сприятелихме, когато дойдохме тук в Англия. И ги обичаме страшно много. Много, много, много. Любов, Петров, не ти ли липсва малко нашата градинка в старата ни къща? Много ме липсва. Нали? Беше ни омръзнало градинката, но много хубаво си го направили. Барбекюто, барбекюто. А, пичате ли? Господин барбекюрист. Барбекюрист. Пичките забрави. Да. Много готино. Градинка. Ох, не имахме преди, но... Здраве, момчета. Здраве. Хихи. Да го снимам как се казвате на здраве. Роси? На здраве. Спомнят. Да, спомнят. Айде, аз само е така, ще дам на здраве. Имаме новина за вас. Има си новина, бе? Да. Хубава новина, ще се разделят. Новината не е лоша, нали? Временна съм. Честито, миличка, това го чакаме от много време. Най-после. Знаех си, когато ми отказа коктейла, веднага ми дойде, но не. И така, следващата реакция, скъпи приятели, е на нашата кръстница. Не на нашата, а на бъдещето ни бебче, което пътува, готви се в момента. Да, именно Аня, така че направо ви връщаме. Беше един много як ден в галерията. Картина бяхме продали тъкмо, Аня беше зашла, а няма да разказвам. Ето следващия кадър. Аня, обичам те и обичам твоята реакция. Беше уникално. Yes. Любов, как се чувстваш? Искам да ти видя усмивката. Доволен ли си? Да. Можем да затворим днеска вече магазина. Край. О, много готино. Току-що продахме картината, много яко, хората свързаха с нас през веб-сайта, дойдоха няколко часа по-късно, картината вече няма. Да, много готино. Страхотен ден днес, току-що продадахме една картина, която е много, много, много готино. И сега мисля, че е най-правилният момент да кажа на Аня новината. Много готино в момента, понеже тя не разбира български и ден си няма какво говоря. Така че сега мисля, че е момента да кажа, че съм бременна. So, Аня, my beautiful girl. I'm just rustling away in my bag, it's okay. We have a surprise for you. You have a surprise for me? Yeah. Is it a big surprise? Okay, yeah, it's a big surprise. So, we have a surprise for you. Mm-hmm. What have you done? Have you done it? I'm pregnant. Are you joking? I told her this the other day! I told you! Didn't I tell you yesterday? Yes. Oh my god! Are you joking me? No. Are you actually serious? Yeah. I'm never leaving, ever. I knew you! Never leaving! Finally! Oh my god. Yeah. I knew it! You knew it! I knew it! She told me, she was like, oh, I think she find out, oh don't worry! Oh my god! Her reaction! Oh my god! Yeah, I still can't believe it. It's actually happening! Yeah. We told you! You can't escape this! Now I'm done. That's it. That's it. Много ми е готино и много обичам емоционални хора като мен, така че Аня, I love you! Уникална емоция, наистина емоцията ти беше уникална. Всъщност, защо дори в момента няма способа да го коментирам, защото говоря на български, но сме решили скоро с Крис да сложим субтитри в нашия канал. Специално за Аня и за Крис. Нашикувам се и за други приятели. Много се сладка днес. Спаси. Искам да ти кажа нещо.
Ще си имаме бебенци. Мислиш ти нещо? Не, не си мисля нищо. Очаквай да ти хвана хубава реакцията. Оле, как се зарадва миличката ми. О, направо, толкова ми е мило, много ми е мило. Това са най-страхотните хора. Пожелавам ви от сърце на теб лека бременност. Просто нов, не знам какво да кажа. Всичко най-хубаво, най-вече мерси, да сте ми живи и здрави. Мерси. И нямам търпение да бъда част от вашето ново приключение. Следващата реакция, скъпи приятели, е на папи или павлин. Или момчето, което сте виждали 100 пъти в наши влогове, който все ни кара на някъде, взима ни до летището и обръща ни, да, картини, разнасяме с него направо. Да, най-бързата кола в цяла Англия, папи. Да, следващата реакция е неговата, беше, не знам за мен, на мен всички ми харесват, но неговата беше супер забавна, защото бяхме седнали в едно заведение, сега ще видите. И аз съм си взел телефона и му пише съобщение, защото от другата страна на масата и му пише, не помня какво бях написал, точно не казва или нещо. Не, решихме да му съобщим по този начин, да не директно казвайки, да, а чрез съобщение. Да. И му пише, папи, не кай, на никой има сме времени. И даже ни пишехме на кирилица, виж, видите след малко, но това няма значение, това беше след някакво пицията, така че по-набързо ние така си пишем. И да, пишем го аз това съобщение на папито и папито среща блокирала. Ето, вижте как по-точно блокира папито. Много ето на реакция. I watch you as you try. Do you know I'm looking? Favorite song on. I put my feet up. This moment, can we stay here forever? I'm don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Секунди след като папи разбра и стана много емоционално и забавно, то нямаше как и другите да не се усетят на маста. Да. И от едно излизане уж да се видим, стана цял купон до сутринта, защото всеки иска да поръчва, да черпи, беше много яко, много забавно беше. И така и останалите хора на маста разбраха за какво става въпрос и започнаха да празнуваме, беше много яко и те имаха много яка реакция, много, много приятно беше. Още една реакция! А след това, скъпи приятели, ще видите реакцията на едно друго българско семейство, което също много обичаме, Йоана и Ангел. Те ни бяха на гости и дори не успях много добре да запомня тяхната реакция, защото преди да включа камерата, даже мисля, че с телефона снимах. Ама ти вече беше влезла в това. Аз вече бях казала, времени сме. Да, бейби, вик, сега ще ги заснем. И аз се връщам, викам, добре, вече гледам как ли ви казва, времени сте, чакай, нали, чакваме сме. Ма както е, това са древни детайли при една да. Време на жена. Йоанка и Ангел много се зарадваха и те. Чакайте, че права. Да. Чакай. Започвам от начало, защото снимам. Кажи го ти. Бременни си. Не ми казвам много. Бременни сте. Чакай,
За пореден път се обещавам, че съм права. Имам шесто чувство веднага, окото скенер. Иванка веднага. Ако се радваме. Айде на здраве! Аз само ще ближа чашата. Знаехте! А следващата реакция с какви приятели е на Крис, който е кръстникът на нашото бъбче. Това е много наш близък приятел, направо си ми е много близък. В самото заведение, между другото, сигурно ви прави впечатление, че сме след там. Това се намира точно пред нас. И понеже Лидия така вече беше след трети месец и времето ни беше от най-якото, така че все се събирахме долу така по-набързичко по едно питие и обратно вкъщи да си почиваме, така че това ни беше като офиса за приятели, да споделяме с какви приятели какво се случва. Да заобщим на всички, че съм времена. Да, по-набързичко, нямаше нужда от по-далечни заведения, дискотеки и така и така и така. Та, реакцията на Крис на масата също е Козмин, но той вече знаеше. На деня, в който Лидия ми каза, защото точно тогава имаше рожден ден, да. Оттам и друг приятел разбра. Въобще е много хора. Ние много неща сме спуснали, то няма как постоянно да заснемеш абсолютно всички. Ох, извинявай, че те прекъсвам. Да. Реакцията на Козмин беше просто уникална. Викаше, крещеше, скачаше, но за съжаление не успях да я заснема, защото точно в този ден аз разбрах, че съм бременна, казах и на Крис, че съм бременна и въобще двамата бяхме толкова шокирани, че дори аз очаквах на Козмин на рождения ден Крис да се напие много, но и той миличкия беше толкова много шокиран, че просто да, дори не искаше да пие. Мога да се напия, чак се отпусна. И щастието беше огромно. За съжаление не успях да заснема реакцията на Козмин, но повярвайте ми, беше... Това време не беше заснило, не скъпи приятели, така че... И така, дойде време да кажем и на Крис и Бина. И сега в момента. Много готино, много се радваме, че успяхме да заснемем дори малка част от нашите приятели и тяхната реакция. Всички много се зарадваха. Много готино, наистина много се радваме, че правим видеа. Това оказвам за, не знам, милионен път, но наистина много се радвам. Така, продължаваме с следваща реакция, а това са няколко от нашите приятели, които вече нямаше как да скрия, понеже се виждаше малко моето коремче. Да, и беше на рождения ми ден, извинявай, ще прекъсвам преди няколко месеца, ноември, така че да, беше видимо вече. Да, беше видимо. Сега в момента ще кажем на ето тези наши приятели, че съм временна. Do you know how much I love you? И накрая моя приятелка Сандра, която милото просто толкова много се шокира и направо не можа да реагира. Дори ми каза, спирай камерата, много се зарадва, след това много си говорихме, но не исках да я притеснявам, да я снимам. Не всички обичат да се снимат на камера, така че... На здраве с чайче, имам изненада за теб. Ай, добре. Да. Ще си имаме бебенце. Моля. Да, с Крис ще ставаме родители. Моля. Да. Моля, не е после. Да. Не е после. Край, спирай. И после
последната реакция, която успях да заснема в същия този ден, когато казах на Сандра, че съм бременна, е реакцията на Боби. Тя също остана шокирана, много се зарадва и тя. Малко по-късно, така като асимилира какво и казвам, много се пригръщахме, много се целувахме. Също много ми хареса и нейната реакция, беше кратка, точна и ясна. Боби, искам да ти кажа нещо. Ще си имаме бебенце. Втората шокирана за днес. Как реши? Да, не си. Тя ли бъде доверба? Много емоции, много реакции. Много, много, много щастие. Наистина, страхотно видео. Това, мило ми, е най-любимото видео. Това е много емоционално, да. Много емоционално, много готино. Надяваме се така да сте усетили емоцията ни и това, което искаме да споделим с вас, скъпи дружки. Страхотно видео. Надяваме се, както Крис каза, да сте усетили нашата емоция и се радваме, че успявахме да си запаметим тези прекрасни моменти. А следващото видео, скъпи приятели, е най-накрая, момче или момиче. За тези, които за себе ще знаят, разбира се, защото имам предчувствие, че повечето знаят. Ти имаш ли интернет да го отвориш? Ама, ти си ми вкарала, аз ме вкара на тази парола тук, защото няма само 4G, имаме тази пирамидка. Добре. И ми е пълна. Отвори снимка. Какво това тук? Някакво бебе ми лица може. Къде? Да видим. Това е като такова. Ето. Какво е това? Къде си си учил сахар? Ми това е такова. Ето трябва да видим от дом. За бебенца. Да, върда бебенце. Да. Това бебенце е твоето правноче. Виж какво бебенце. 3 мм бебенце. И маха с ръчичката, виж. Оле, оле, божечко. Аз се съмиха на канал, ако мога нещо да не сгреша. О, миличките ми. Да живи, здрави да са. Това е още една снимка тогава, освен клипчето. О, миличките ми, душички. Там пише 3 мм и половина. Толкова ли? Но виж как мърдаме. А има сърчице вече, да? То си мърда, маха с ръчичка, виж. Да? От ръчички. Моли, моли, ох, голяма радост. Ох, колко съм замолила, вика, мога да, Боже, дай ми здраве и живот да дочакам правнученце. Ох, душичките ми. И всяко друго ли има? Ето. Беше заснета емоцията на баба ми, че сега ще ви изпратя. А в следващия влог, скъпи приятели, ще разберете най-накрая пола на нашето бъбче, така че очаквайте следващото видео. И то ще бъде много готино. Надяваме се и това видео да ви е било интересно. Чао и до скоро!